Колко пъти сте мечтали да имате собствено място сред природата? Своя къща с невероятна гледка, далеч от града, шума и напрежението. За повечето хора тази мечта остава само мечта. Купувате парцел, започват архитектурни проекти, разрешения, съгласувания, строителни фирми, майстори, проверки и огромни разходи. Месеци, а понякога и години чакане. Но днес има по-разумен начин. Представяме ви модерната преместваема къща «Готов дом», който може да бъде поставен бързо и на значително по-ниска цена от традиционното строителство. Без изливане на бетонни конструкции. Без дълги строителни дейности. Без безкрайно търсене на майстори за всяка отделна работа. Не е нужно да притежавате скъп имот в курортен комплекс. Достатъчно е да откриете своето кътче сред природата. Къщата пристига напълно завършена и готова за използване. При необходимост може да бъде преместена на друго място, без да губи своята функционалност и стойност. Днес се наслаждавате на слънцето, тишината и свободата. Утре може да изберете нова гледка, нов парцел и ново приключение. Просторната веранда със здрава метална конструкция създава идеалното място за сутрешно кафе, семейни вечери и спокойни моменти сред природата. Двускатният покрив с наклон 14,5 градуса осигурява ефективно отвеждане на водата и надеждна защита през всички сезони. От празна поляна до собствен дом сред природата. По-бързо. По-лесно. По-достъпно. Вашата мечта вече има адрес. Най-хубавите места често остават празни с години. Защото хората смятат, че изграждането на къща там е твърде сложно, твърде скъпо или просто невъзможно. Днес това вече не е така. Съвременните преместваеми къщи дават възможност да превърнете почти всеки подходящ парцел в свой личен дом или ваканционно убежище. Конструкцията се произвежда предварително във фабрични условия и пристига готова за монтаж. Това гарантира високо качество на изработката и прецизност във всеки детайл. Къщата се транспортира сгъната в компактен модул, доставя се с камион и се позиционира с кран директно върху избраното място. Само след кратко време разполагате с напълно функционален дом, в който можете да се наслаждавате на живота, вместо да губите време в строителни дейности. Това е новият начин да притежавате собствена къща, практичен, модерен и достъпен. Сърцето на всеки дом е всекидневната. Просторно и светло помещение, което ви дава свободата да го организирате точно така, както винаги сте мечтали. Само за няколко часа празното пространство се превръща в уютен дом. Голям диван, телевизионен кът, любими мебели и атмосфера, създадена изцяло според вашия вкус. Това е мястото, където започват спокойните вечери след дългия ден. Любима музика, приятна компания и комфортът да бъдете у дома. Тук времето тече по различен начин. Филмова вечер, топла атмосфера и моменти, които превръщат една къща в истински дом. Пространството е създадено не само за почивка, но и за споделени емоции. Срещи с приятели, празници, музика и незабравими моменти, които остават за цял живот. Независимо дали сте сами, със семейството или с близки приятели, просторната всекидневна събира всички на едно място. Защото най-ценната част от всеки дом не са стените, а хората, които споделят щастието в него. Кухнята е проектирана с мисъл за практичността. В стандартното оборудване получавате мивка, функционален L-образен кухненски шкаф и подготвени връзки за всички необходими уреди и инсталации. След това идва най-приятната част да я превърнете в своя кухня. Избирате хладилник, фурна, котлони, микровълнова фурна и обзавеждане според собствените си предпочитания и бюджет. От сутрешното кафе до празничната вечеря всичко е на една ръка разстояние. Удобно разпределение, достатъчно работно пространство и комфорт за всеки ден. Отворената концепция създава усещане за простор и светлина. Докато приготвяте храната, оставате част от разговора и атмосферата в дома. Практична, модерна и създадена за съвременния начин на живот.
Банята е проектирана като напълно функционално помещение, готово да осигури удобство още от първия ден. Модерна мивка с шкаф за съхранение, огледален шкаф, тоалетна и бойлер за топла вода, всичко необходимо за ежедневния комфорт е вече на мястото си. Отделената душ зона със стъклена преграда и елегантен пот създава усещане за простор, чистота и удобство. Всяка сутрин започва по-приятно, когато разполагате с модерна и добре организирана баня. Практичното разпределение осигурява достатъчно пространство за всички необходими принадлежности и козметика. Светлина, комфорт и функционалност, съчетани в едно завършено помещение. Пространството е проектирано така, че да осигурява удобство за цялото семейство. Качествените материали и модерният дизайн създават усещане за уют и стил. След дълъг ден няма нищо по-приятно от освежаващ душ и домашен комфорт. Всичко е създадено с мисъл за удобството и практичността на ежедневието. Банята предлага същото удобство, което бихте очаквали от съвременно градско жилище. Системата за топла вода е предварително подготвена и готова за използване след свързване към външното водоснабдяване. Всички водопроводни връзки са фабрично инсталирани за бърз и лесен старт. Комфортът не прави компромис с компактността. Всяко пространство е използвано максимално ефективно. Инсталирани са тръби за топла и студена вода, както и всички необходими връзки за санитарното оборудване. След свързване към водоизточник системата е готова за ежедневна употреба. Отделната баня и тоалетна осигуряват допълнително удобство при използване от повече хора. Практично решение както за постоянно обитаване, така и за ваканционен имот. Всеки детайл е съобразен с изискванията на съвременния начин на живот. Готова за използване, функционална и модерна баня, която предлага удобствата на истински дом още от първия ден. Красивият интериор е само част от удобството. Зад стените на къщата вече е изградена цялата необходима електрическа инсталация, готова за ежедневна употреба. Електрическото табло, автоматичните предпазители, осветлението, ключовете и контактите са предварително монтирани и свързани съгласно европейските стандарти. Не са необходими допълнителни електромонтажни дейности вътре в къщата. Достатъчно е да осигурите външно електрозахранване и да свържете къщата към него. След това осветлението, контактите и интегрираният бойлер са готови за работа, за да можете веднага да се насладите на комфорта на своя нов дом. Всяка мечтана спалня започва от едно добре проектирано пространство. Светло, удобно и готово да бъде обзаведено според вашите предпочитания. Само с няколко мебели помещението се превръща в уютна и комфортна спалня, създадена за истинска почивка. Голямо двойно легло, гардероб и практични шкафове осигуряват необходимото пространство за съхранение и ежедневен комфорт. Благодарение на функционалното разпределение, къщата предлага възможност за допълнителна стая, която може да бъде използвана като спалня за гости, домашен офис или бъдеща детска стая. Когато разполагате с отделна стая за гости, винаги можете да посрещнете близки и приятели с удобството, което заслужават. След приятния ден идва най-важният момент – времето за заслужена почивка. Тишината на природата, спокойната атмосфера и уютът на собствения дом създават идеалните условия за пълноценен сън. Защото истинският комфорт се измерва с усещането да се събуждате всяка сутрин отпочинали, спокойни и щастливи в своя собствен дом. Най-голямото предимство на собственото място сред природата е свободата да забавите темпото. Да оставите ежедневните грижи зад себе си и да се насладите на слънцето, чистия въздух и спокойствието около вас. Просторното пространство около къщата ви дава свободата да организирате семейни вечери, барбекю с приятели или просто да се наслаждавате на тишината по звездите. Това е повече от къща. Това е начин на живот, който ви позволява да се наслаждавате на всеки момент. Някога това беше само една мечта. Мечта за собствено място сред природата. Място за спокойствие. За свобода. За щастливи моменти. Днес тази мечта е реалност. А утре може да бъде и ваша.